Така, здравейте с ФКТ Еспресо. Този път видеото ще е само от екрана, без да се вижда физиономията ми, за да разберем докъде стигна Димитър Кутев по Com-Emine. Днес, към момента, той е вече в края, виждате ето тук на четвъртия ден, 3 дни и почти 22 часа са минали от опита му. Заредил съм за сравнение още 5 опита, които са в различни години, но са така конкурентни, защото ако направим едно бързо плейване, ще видим, че те се движат в известна степен заедно по маршрута. Ако пусна плъзгача до край, когато Димитър е референтен, жълтото означава това, ето така го избирам, а зеленото означава, че опитите са по сходен маршрут, иначе ще останат бели. Виждам докъде е стигнал, сега ще зумна, за да разберем точно къде е, като може би тук е добра идея да превключа на някакъв по-четлив слой, за да видим точно къде е. Това е OpenTopomap. Ранната карта с правила като за немската топографска карта. Виждате, това е Котел. В момента Димитър се движи някъде малко след изворите на Камчия, след Вратник. Виждате, че визуално точката му, тази с зеленото мигащо, е много близо до точката на Мария и Константин. Това е техния опит. Колко близо? Ето тук може да се види. Това са около 13 минути разлика. От тук до Котел остават около 4 часа. Как може да се разбере колко? Ами ако плейнем опити, които вече са минали маршрута, така ако се погледнем часа тук и след това в Котел се вижда, че толкова му трябва. В момента наближава 3, най-вероятно около 7 може да го очакваме в Котел. В самия Котел, виждате тук точката на Павлин и Пирин вече е тръгнала. Всички тези опити, които коментирам, 3, са правили почивки. Как може да разберем колко? Ами може да дефинираме тук едни полигони. Ето, тук се вижда Павлин и Пирин 5,40 почивка, Мария 4,10 почивка. Петър Христов, понеже е спирал на друго място в Котел, тук ще дефинираме един по-малък полигон, 100 метров. И виждаме, че той около 5,20 е спирал. Тоест, ако Димитър стигне за 4 часа и почива или не почива, той ще има около 4 аванс спрямо Мария и Константин, защото те там са спирали за 4 часа. Което генерално означава, че той все още е с график за под 6 дни според мен. Ако направим едно друго сравнение спрямо миналогодишния му опит, ето тук долу, виждате, че той има почти 15 часа аванс към точката след изворите на Камчия. Миналата година той имаше 6,9, тук има 15 аванс, т.е. и по тази логика той също е с график за под 6 дни. Толкова за него. Вчера така леко необосновано неглижирах опита на Христо Минков и Венци Трифонов, може би защото те бяха спрели по-рано на Арабаконак, вместо традиционното напоследък спиране на Кашана. И там заради тази почивка се отдалечиха от графиците на останалите, но ако избера техния за референта на дотук, ще видите, че те са доста близо до всички останали опити, които коментирам в последните няколко дни. Опитите около 6 дни. Примерно, спрямо Димитър от тази година са 2 часа и 20 назад, 2,17, спрямо Петър Христов 2,14, по-бързи са от Мария и Константин с час и половина почти и в тази точка поне изостават на 7 часа от Павлин и Пирин. С две думи, опитът им е съвсем конкурентен за около 6 без нещо или 6 и нещо дни. Ами това е за момента каквото се случва по Com-Emine. Утре вероятно ще има рубрика, може би пак в този стил или пък може и да е с моята физиономия. Всичко добро, до утре!